Кой както е навикнал да ти кажа, тъй си я кара. Чичо Добрин Гилизът, например, си има обичай, както стои прав на панкаря пред време на черковната служба, да си подренва. Ириката, певецът, пък хем си пее, значи хем постоянно си потига с лявата ръка панталона да не падне. А дядо Колю Крисарец прели се на едно място, вади чекийката си и почва да си стърже ногтите. Навици. Просто навици и нищо друго. Всеки ги има, всеки си ги носи, в делник и празник. И не е нещо за осъждане, що не пречи на работата. Поп Костадин пък, инак добър и кротък човечец, на никого освен на попадията ръка не е дигнал, какъвто си чевръст във всичко, хем служи, хем молитви чете, а в същото време и приказва с околните, кара се и още много други работи върши. Домъкне се в съботен ден, да кажем, на гробищата, убит в шал с два чифта чорапи на краката, с червен загорски пояс под расото и топла тухличко отзад на кръста. Пристигне, значи, спре се да отстоява на някой гроб, изругае през нос най-напред живите наоколо, после умрелите, размята кадилницата и почне. Ще молим се, успокоение души, усопши в раб Божих. Прекъсне се това изведнъж и се развика на женорята. Къде е виното за прелива? Къде ви са свещите? Къде ви са нещата? А, заплеси, диванета. Парай от стан, капен, капен, чо, ден, чо, то, та, то, дора, си, мо, димо, дим, чо, косио, досио, калиопа. Изреди мъртвите и веднага пак. Аде, аде, подавай. Подавай, жито ли е там, какви ципури е, че време няма. Не зяпай. Вместе злачне, вместе покойният ню дуже, отбежи всяка борз печали въздихание. И както си каканиже, без да довърши, тръгне подир някоя друга жена. Върви си, значи, пее си, пътоко запита. Далече ли е гробът? Че не е много далече, отче. Е, там, на другия край. Попът я изгледа и сниско и председи пак пред съби. Опустялата се не видял. Вечная памят, вечная памят. Чунки, не те знае, че нямаш и два лева да платиш, ами на другия край чак. Кирачийски кон. Хамаля. Фу. Памят, вечная памят. Стигне до гроба, поуспокои се уж малко, подхване кротко и проточено. Блажена ми вечни покой. И пак го наскачат. Хубав покой, неще приказки. Борен нясъл, неочистен и кандилото пълно с мухи. Подаш, Господи, души усопшим рабам твоим, рачо, тачо, бона, кона. Казвай по-нататък покойните, че съм ти загубил книжката. Казвай. Жената почне да нарежда, да се запъва, а той без да ги повтаря, за по-бързо кара с нея заедно. Вечная памят, вечная памят, вечная памят. И топло да е времето, и добре да е разположен, и вкъщи да го повикаш вода да ти свети, все си е същият. Хем си пее, хем си приказва за други работи, хем мърмори нещо сърдито. Спаси, Господи, люди твоя! Цонковице, колко кила си биде да свинята? 109, дядо попе. Харно, харно. И благослови достояние твое! Ами какво направихте рибиците? Осолихме ги. Хубави трици сте изровили. А квартиранти имате ли в горните стаи? Имаме, дядо попе. Двете учителки живеят тази година от дома. Харно, харно, върви ми на вас. Нареждате. Победи благоверному царю нашему. Цанко, ще си дойде ли за празниците? Че да много пуснат? Ще го пуснат, ще го пуснат. Ама рибиците, дето такво, зи сте ги осолили. Царю нашему Борису. Жената в този момент ще се наведе да пусне някоя пара в менчето, той ще и пресрещне ръката и ще рече: не там, не там. В
ръката ми ги дай да видя с очите си какво ви се откъснало сърце. Менчето се стотинки пушнете. Знае аз, на съпротивной ударуя. В старата черква Света Пет, където служи поп Костадин, има и хор. Хубаво си пее хорът, чисто, сладко и редовно си пее, ама нали светиня му не обича чистото и редовното? Кога иска, обажда се и подава на диригента, а кога му скимне, млъкне и нещета неще. Един ден, например, като обикалял църквата през време на пренос, мярнало му се нещо отвън на пътя. Изкарал преноса набързо, мръднал се по алтаря, хорът изпял яко да царя и зачакал да се обади попът, за да продължи по-нататък. Хубаво, ама попът не се обажда. Изпял хорът още веднъж същото. Още веднъж няма да няма. Почукал диригента с пръчка, изкашлял се силно, дал тон, пак нищо. Минали се 5 минути, 10 се минали, не знае човекът какво да прави. Пратил тогава едно момче от хористите да иде в алтара да види, да не му е прилошало нещо. Отишло момчето, гледа, няма нито поп, ни дявол. Пошушнало на клисара и тръгнали двамата да го търсят. Тук поп, там поп, кога излезе отвън на улицата, ето ти попа. Цял целеничък с одеждите, с требника, заловил един селенин за ръката, друсея, друсея на скъсване, изпазарява една мисирка. Абе, отче, рекал му на охото клисарят, абе, литургията такованка се прекъсна и хорът не знае какво да пее. Ама свършиха ли, че много бързат ме, много бързат. Скъсал пазарлъка набързо, подал на клисаря мисирката, връснал се назад и заканеркал още от вратата. Изпълним утринною молитво наше, Господи ви, Господи помилуй, подхванал отново хорът и божествената служба продължила.